Здравейте пак вече. Следващия лектор е пингвинчето Тукс с удрана кожа. Но всички знаете Мариан, легендарен български сисадмин, една от основните движещи сили за OpenFest, който миналата година ни разказа тъжната история за менеджмент енджина и ринг минус едно и микрокернелите, уязвимостите в микрокернелите на процесорите, които ни горчиха живота. И тази година е тук, за да ни покаже, че светът е ужасен и спасение не дебне от никъде. Да посрещнем Мариан. Днес ще бъде още по-тежко и тъжно, поради простата причина, че тази година беше много красива. Тая лекция съм водил няколко пъти, части от нея, и я започвам с една тениска на Intel. Просто защото без тях нямаше да има тая лекция. Така, за хората, които не ме познават, аз съм главен системен архитект на SiteGround и системен администратор, помагам за OpenFest, помагам за LookBG, за IT-тура, за доста конференции, които случваме тук в България и водя курсове по мрежова сигурност и системна администрация в Софийския университет. И така. Сега, по принцип, нещата с CPU атаките трябваше да изглеждат така. Всичко е цветя и рози и всичко трябваше да е много окей. Нещата тази година изглеждат по-скоро така. Защо? Ами, януари месец, януари, не разбирайте, 31 януари, не беше 1 януари, не, точно нова година, някакви неща се събмитват в GitHub, някакви неща се събмитват към кърнела и 1 януари други хора се събуждат от пиянската вечер и казват, абе, тия тук правят нещо лошо. Защо го правят това нещо? И се появяват две атаки, явно доста бързичко. Meltdown и Spectre, вместо да се релизнати около 2 февруари, когато тогава се очаква да излезе информацията за тях, изведнъж се появяват на бял свят на 1 и 2 януари. Всички разбираме, че има някакъв проблем с процесорите. След това, март месец, се появява още една атака, Branch Scope. И така продължава годината, май месец, Speculative Store Buffer Bypass. След това тия облият юни. И хората даже не решават да отидат на море, разбирате ли? Защото юли месец, Speculative Buffer Overflow. Не искат изобщо да почиват тия хора. Август месец, Foreshadow. Три различни версии на Foreshadow. След това, преди три дни, четвъртка, Podsmash. Всички тези са атаки, свързани с хардуера, с процесорите, които имаме. Някои са специфични за Intel, други по принцип за x86 архитектурите. И така, това е тази година. Не, това е само тази година. Това е проблем, защото хардуера... Докато вие, да кажем, може да си смените лаптопа сравнително лесно, една фирма не може сравнително лесно да изхвърли 1000 сървъра. Освен това, не може и сравнително лесно да си купи нови процесори, защото тя смени 1000 дънни платки с тия процесори. Така че нетривиална задача за решаване. Така, защо това цялото нещо се случи? Ами нещата вървят от към 2000-та година насам, с идеята, че трябва да оптимизираме максимално тия процесори да работят много-много бързо. За целта се появяват някакви допълнителни неща в процесорите ни, които трябва да ни забързат и съответно в процесорите още 2000-та година си имаше кешчета, най-по-бърза памет, за да можете вие по-бързо да изпълнявате инструкции, да не чакате информацията да долу от ръмта. В процесора имате 3, че на някои процесори 4 нива на кеш. Имате Layer 1, Layer 2, Layer 3, както виждате тук, Layer 1 ви е разделен на две части, инструкции, дейта. И това, което трябва да забележите е, че Layer 1 Instruction и Data и Layer 2 кеша се намират в едно ядро. Съответно, те са шернати в това ядро. А в едно ядро може да имаме повече от един thread. Зависимо с колко скъп ви е процесора, може да имате 8 execution thread-а в едно ядро. Което означава, че 8 процеса едновременно реално ви шерват една и съща кеш памет. И Layer 3, като го погледнем долу, всичките ни ядра шерват, ето е тая част от процесора, Layer 3 кеша. Ако погледнете някоя картинка на Intel AMD процесор, ще забележите, че горе-долу едно, може би 15% от процесора, от цялата платчица процесора, е кеш, Layer 3 кеша. Останалия кеш не се показва на тия картинки, но си е там.
Така, нека погледнем архитектурата на едно процесорче. Това е simplified диаграма на AMD Bulldozer. Но няма значение. Не е Intel, но няма значение. Върши същата работа. Важните неща тук, горе виждате в... Нека гледаме левия кор. И горе в синичко имате един бранч предиктор, за който ще говорим след малко. И другото, което трябва да видите, че имате FPU, което е Floating Point Unit. Имате два integer кластера, което означава, че този процесор, така нарисуван, може да изпълнява една floating point операция и две integer операции едновременно. Няма никакъв проблем да ги случи тия неща. Layer 2 кеша е шернат между floating point unit-а, integer кластерите, всичко, което имате вътре. И, както виждате, имате връзка с Layer 3 кеша. Така, продължаваме нататък. За да може цялото нещо да работи, имаме още едно интересно нещо, за което ще говорим. Translation Lookaside буфера. Неговата работа е доста простичка. Вие трябва да държите в всяка една ситуация, когато използвате Virtual Memory адрес, вие трябва по някакъв начин да държите виртуалния адрес, на кой физически адрес отговаря. И в такава ситуация не всеки път трябва да питате рамта. И за да не държите всичко в рамта и да чакате стотици цикли да вземете информацията от паметта за виртуалната ви памет на процесор, къде е физически, в процесорите си имаме кешче само за това нещо. Това е друг кеш. Не е Layer 1, не е Layer 2, не е Layer 3 кеша. Това е друг кеш, който има две нива също. Не, още кешове забележете тук, това е само в процесорите ни за момента. Така, това ще ви го оставя в презентацията, да си го гледате после. Така, кой знае какво е Flush Entry Load? Не, честно ми кажете тук, за да мога да преценя коя част от презентацията ще ви говоря. Дигайте ръце. Flush Entry Load. 5-6 човека. Добре. Flush? Добре. Така, Meltdown. Тук очаквам повече ръце. Е, как подявате знаете за Meltdown, пък не знаете предните две? То работи с тях. Добре. Spectre. Трите варианта. Добре. Така, Branch Scope. Добре. Speculative Store Bypass. Олей. Till Bleed. Значи, тук има само 3-4 човека в цялата зала, които реално знаят, че процесорите им са vulnerable. Така, Foreshadow. Яко. Добре, значи сега ще направим така. Flush Entry Load ще ви го обясня, за да ви стане малко по-ясно за какво си говорим. Значи, идеята е да имаме странична атака, т.е. не директно по някакъв начин да може да добием достъп до паметта на процесчетата, които са стартирани на машината, а странично, като наблюдаваме някакъв страничен фактор, дали е пълнолуние или не, какво се случва на нашия процесор и така да разберем какво точно изпълняват нашите хора. Съответно, избираме една shared библиотека. С малко ще обясня защо shared библиотека. И тая shared библиотека си я зареждаме в нашото апликейшенче. След това, тая shared библиотека, тя се намира в някакви виртуални адреси за нашия процес. И отиваме и казваме на процесора, айде сега за всички адреси, които имам от тая shared библиотека, изпразни си кешовете. При което процесора слуша, изпълнява, изпразва кешовете, след това ние таймваме за колко време ще се изпълни някоя функция от нашата shared библиотека. Какво означава това за процесора? Той трябва да пълне от рамта отново в процесора, в основната част в кешчетата си, информацията за тая библиотека, не за функциите, които искаме да изпълним, и ние таймваме колко време е това зареждане на празен процесор. След това таймваме отново, за да видим, когато е в кеша, колко цикъла ни отнема да видим, че информацията е там. След което, това, което трябва да направим е просто да си изберем библиотека, която се шерва с процеса, който искаме да атакуваме. Което не е някаква голяма драма, поради простата причина, че има прекалено много shared библиотеки, които са реюзнати по всичките ни процеси. Да вземем за пример OpenSSL. Всичко, което използва encryption, пък знаете, всички искаме да ползваме encryption, съответно почти нямате процес, който да ви работи на машината и да няма OpenSSL. Сега, защо shared библиотека? Ами защото shared библиотеките са shared с причина. Кърнела ви се опитва да минимизира memory usage на машината ви, като когато зареждате една shared библиотека, то я маркира като такава и използва веднъж физическата памет за това нещо,
И след това мапва виртуалната памет на всеки един процес същите физически адреси, само че в виртуални такива. Тоест различни адреси вижда процеса, но нашата shared библиотека си е заредена в глобалната физическа памет на едно място. Съответно, тези два процеса, които имаме тук, те имат копия все едно на нашата shared библиотека, но ние използваме памет колкото за едно зареждане на тази библиотека. Което означава, че сега ако вземем тъмно-синьото процесче и му кажем, айде сега изчисти кеша на процесора за тази shared библиотека, ами ние реално, въпреки че зачистваме на виртуалните адреси, тъй като тази памет е физическата памет, почистваме кеша за физическата памет за тази библиотека. При което, като зареждаме с светло-синьото процесче, като викаме дадена функция от OpenSSL, това, което ще се случи, е, че ние ще викнем от RAM-та съответните данни и ще ги заредим в кеша на процесора и тъмно-синия процес може просто да провери тези данни колко бързо се зареждат, като викне същата функция. Предвид, че знаем как работи OpenSSL, не е самата библиотека, не е Open. Можем да вземем точен патърн на Access и да кажем толкова време ни отнема, значи в момента това нещо е било извикано вътре в процесора. Това е flush and reload. Това нещо изисква всеки път вие да прочетете от RAM-та, от процесора, че нещо се е случило. Flush използва почти същото нещо, пак shared библиотека, само че вместо да релоудвате, т.е. да флушнете веднъж и след това да се опитате да прочетете тия функции, не правите това, просто флушвате още веднъж. Защо? Ами ако имате нещо в кеша, в тия кеш лайнове на процесора, втория път, когато извикате сил флуш, тя ще се забави малко. И вие просто таймвате колко време се бави сил флуша, когато има данни в кеша и когато няма данни в кеша. Това нещо, като се случи, вие пак имате същата информация. Тази библиотека е била викната, имаме тази памет записана вътре в кеша. След това може да се извадим, тъй като този кеш е мапнат и за нас в нашия процес. Ето, тук и двата имат едно и също копие на memory адресите на shared библиотеката. Реално може да пълним даже данни от там. Малко статистическа информация, малко статистика има, за да може да извадите точни данни, но работи атаката. И реално, flush and reload е нещо, което се използва в meltdown paper, който беше релизнат, мисля, че е февруари месец. Така, следващото нещо. Да, до тук някакви въпроси, някой ако има да ме прекъсва веднага, защото ще си изгубите мисълта после. Така, следващото нещо е out of order execution. Много е готино да имаме бързи процесори, за да можете да се работят достатъчно бързо. Имаме една технология out of order execution. Като идеята тук е, тук съм показал малко assembly, не се стряскайте, отдясно пише точно какво прави това assembly. Та, горния код имате веднъж един addition и един subtraction. Едно събиране и едно изваждане. Като имате просто ESI и EBP за регистри, приемете ги като първи и втори аргумент на функцията ви, и вие просто събирате тия неща и ги слагате на ESI, към ESI добавяте каквото има в EBP. Същото нещо правите с EBX, където от EBX вадите просто каквото има в EDX. Много хубаво, много простичко нещо. Обаче забележете, че тук регистрите, с които разполагаме, са 4 различни регистъра. Приемете ги като 4 различни променливи. Тъй като са 4 напълно различни, те по никакъв начин не депендват едно на друго, процесора може да реши да ги изпълни паралелно, или да изпълни, примерно, изваждането преди добавянето, по простата причина, че това по никакъв начин не променя резултата от двете операции. По никакъв начин. Съответно, никой не знае дали ще бъдат изпълнени една след друга. Ако вземем втория код обаче, където използваме ESI веднъж при добавянето и добавяме контента на EBX в ESI и след това вадим от ESI контента на EDX, тогава, и вече тъй като имаме един и същ регистър, т.е. една и съща променлива, която използваме, се получава неприятния казус, че тия не могат да бъдат изпълнени паралелно, защото имаме dependency между двете операции и те трябва по някакъв начин да бъдат синхронно изпълнени.
Тоест една след друга задължително. Не е гарантирано, че така ще се случи, но е, това е идеята. Сега, това е out of order execution. Защо може да ни трябва out of order execution? И представете си, че ако погледнем първия код, ESI и EBP, в момента ви се намират данните им са заредени в кеша на процесора. Тоест данни имате за тях. Обаче в момента нямате данни за EBX и EDX. То тогава може, първо ще се изпълни събирането и след това ще чакате да дойдат данните за двата регистъра, за да можете да изпълните изваждането. Ами ако е обратното, т.е. за събирането да нямате данните и за изваждането да ги имате, това, което се случи е, че вие ще трябва да чакате, тук говорим за стотици цикли, CPU cycles, да дойдат да се напълнят регистрите за събирането, за да може да се извърши вашето изваждане. При out of order execution няма никакъв проблем, защото изваждането ще се случи, защото данните вече са там за изваждането, а пък когато си дойдат данните за събирането, тогава ще бъде изпълнено и то. Това е много готино, защото забързва изключително много процесора. Вие може да напишете софтуер, който е много добре написан и изглежда добре на PHP, на Python, на C, на каквото си искате там. Обаче това, като се компилира реално и когато се изпълнява на процесора ви, инструкциите, които идват, не е гарантирано, че имат заредени преди това паметта, която им, данните, които им трябват от паметта в процесора. За да се случи това нещо, компилатори и всякакви други неща се опитват да оптимизират вашия код, колкото и лошо да сте го написали, те се опитват максимално да го оптимизират, за да се случи. И като не се случва, процесора минава и ай сега да видим какво не мога да свърша и да свърша това, което мога. Out of order execution. Що я говоря това ми? Защото out of order execution, заедно с speculative execution, е meltdown. И сега тук знам, че ще ви шашне това нещо. С Боби си играхме сигурно 10 минути да направим почетим асемблито, като напишем си код, който е горе-долу близък до това асембли. Какво е speculative execution? Ами, следния казус имате, разглеждаме си кода долу, няма да гледаме горе асемблито. Така, си кода долу и виждате, имате едно цикълче, което има условие, че трябва да асайнем на една променлива f, която ни е някакъв char pointer, трябва да асайнем стоеността на k, която е шифната с 12 наляво. Изглежда, ако това мине, т.е. ако това не мине, ще си няма да продължавам, даже тук сме го объркали, трябваше да е, ако това мине, и в zero беше горе и в zero. Да, играхме си много с този код, извинявам се. Значи, тук примет, че го удивителния го няма. Ако това мине, ще изпълним надолу кода. Тоест, ако Shift Left-а ни мине и получим някакъв адрес и той се асайне на F, всичко ще бъде много хубаво, след което долу на K му асайнваме някакъв kernel адрес. Това kernel адрес не ви интересува. Какъв е, просто е kernel адрес, до който вашия application по принцип не би трябвало да има достъп. След което се опитваме да дереференснем този kernel адрес, което е малко странно, защото първия път K ни е 0, както забелязате, втория път K е вече някакъв адрес, който ще бъде валиден. И валиден като памет, но невалиден, защото е кърнел и вие в user space не може да го аксеснете. След това го асайнваме на променливата ред и излизаме. В момента, в който се опитваме да дереференснем контента на F, ще получим segmentation fault. Защото се опитваме да достъпим кърнел памет, която не е наша. Което е много хубаво, така трябва да работи кърнел и процесора да не ни дава да правим такива глупости. Много яко, обаче, нека разгледаме сега асемблито горе. Значи, отгоре имате някакъв placeholder retry, след което казвате към IL ще добавя това, което ми е кърнел адреса, RCX, това е написан там в коментара, след което имаме Shift Left с 12 на RHX, което ви е някакво масивче, което вие използвате и ако съответно годната операция е била окей, т.е. до тук сте, ако е zero, т.е. ако нямате проблеми, ще изпълним следващата операция. Което, тъй то джъмпът тук е така, ще ви рейзне вашия segmentation fault. След това
Обаче ще ви се добави, ще ви се изпълни, ако не се изпълни segmentation fault реално, ще трябва да ви се изпълни това добавяне на RBX плюс RRX, което са ви реално адресите, които искате да вземете, в адресното пространство на вашия процес. И сега, как работи цялото нещо? Ами, Meltdown казва, имаме едно parent процесче, което ще спълне едно child процесче. Child процесчето ще екзекютне това нещо, то ще се изпълни и ще генерира segmentation fault. Но тъй като ви казах, че имаме out of order execution и имаме другото нещо, speculative execution, out of order може да реордърне поради една или друга причина тази поредица от assembly code. Истинския meltdown, тук слагате още няколко инструкции, за да гарантирате поредност на тези инструкции. И това нещо се изпълнява едно след друго, съответно out of order execution не променя това нещо. Обаче имате speculative execution, който казва, ами аз не съм сигурен сега тоя if дали ще бъде 0 или 1, поради простата причина, че не знам стойността на този адрес, който ми е кърнал адреса, дали е в момента в паметта на процесора ми. И вие това, което може да направите, ми да изпълня и if-а и else-а, т.е. и segmentation fault-а и след това, т.е. е то мов, който ни е след jump-а. И това, което ще направим тук е, ами, изпълняваме и двете и само това, което е вярно, т.е. това, което накрая е върнало правилния резултат, само това ще се подаде нататък, ще излезе от процесора и ще отиде към user space, което е много хубаво и е правилната архитектура на процесора. Обаче имате другия казус. Тъй като се изпълнила другата, else-а ви се изпълнява, в паметта, в кеша на процесора имате и стойността, която е била на този memory адрес в кърнала ви. И това, което се случва е, че вие вече в кеша на този процес имате паметта на кърнала. Сега, ако разгледаме малко по-внимателно как работи форкването на Linux, може да направим и следния трик. Докато не се промени нищо в child-а, реално memory space-а на този child процес е същия като на parent. Буквално това е copy on write. Тоест, докато не се е направил нито един write, memory адресите на двата процеса са еднакви. Съответно, parent процеса може да каже, аз сега на това адресче, където би трябвало да имам моя памет, ми прочети и ми кажи какво има записано. Сега, тук вече използваме тайминг, за да проверим дали бързо ще го прочетем или бавно ще го прочетем. Ако бързо го прочетем, означава, че там чао да ни е пушнал нещо. Може да го направите с тредове, може да го направите с segmentation fault handler директно във вашия процес, не ви трябва даже да форквате. Може да го направите с transactional instructions. Има три различни начина да направите meltdown, да го постигнете вътре във вашия процесор. Просто решавате си как ще го направите в user space-а, но essentially накрая проверявате бързо ли мога да аксесна този memory адрес, тъй като е в кеша ви, ще бъде бързо. Ако не е в кеша, значи флъшваме, наново правим цялата на операция и окей, имаме вече в паметта това, което ни трябва. Meltdown ни дава възможност да дъмпнем така цялата памет адресче по адресче. На всяко едно адресче правим след това проверката, side channel атаката, за да видим в кеша има ли нещо за нас. Продължаваме нататък. И така си дъмпим наистина цялата памет. За meltdown някакви въпросчета? Добре. Продължаваме нататък с духчето. Духчето, идеята му за разлика от meltdown е да може да атакувате един процес отвътре на този процес. Разбирайте, браузър с JavaScript. Мен лично спектър е показан с JavaScript, но мен лично повече ме блазна идеята. Един Oracle сервер, едно PostgreSQL, един MySQL, да си напишем имплементацията на спектър вътре в и да го изпълним като функция вътре в някои от тредовете на тия апликейшени, би било много по-яко. Идеята каква е? Трябва ви нещо, което се нарича gadget code, и този gadget code изглежда точно така. Имате някаква стойност, която проверявате дали е по-малка от размера на, на вашия масив, след което, ако това е така, вие изпълнявате Y равно на от вашия масив към друг масив по нещичко си. Така, защо ви трябва това нещо? Това ви трябва, за да може да генерирате speculative execution.
Сега, при спектрето, speculative execution е една част. Основното нещо там е branch predictor-а. Тук нарочно имаме и тая картинка сложена. Синьото нещо горе, точно под single core, където го пише, е branch predictor-а. Когато изпълнявате вашия код, в процесора минават някакви инструкции. Тези инструкции, които вие познавате като assembly инструкции, после се декодират до микрооперации вътре в вашия процесор, които са различните неща, дали трябва да отиде в integer кластера, дали трябва да отиде в FPU кластера, в каквото му трябва там да си отиде. При това декодване вие получавате малко по-различна структура на изпълнение, да, различна структура на изпълнение на вашата програма. И имате тази структура записана веднъж. Тази структура е с if-овете ви, с else-овете и така нататък. След това минава това нещо през branch predictor. Branch predictor казва, бе, я чакай да погледна, тук имаме ли някакви if-чета, някакви jump-ове. И ако имаме, дали не е много вероятно винаги да съм в if-а или е много вероятно винаги да съм в else-а. Това нещо на 486 процесорите е било просто една битмаска, много просто, която е каунтър реално. Проверява се за тези инструкции, тази поредица от инструкции, дали влиза в FIFA или в ELSA. Защо го прави това нещо? Защото ако имате някакъв луп, това нещо много пъти в пъти по-бързо ще знае дали трябва да продължи в лупа или не. Или много пъти, ако изпълнявате един същ if, ще знае дали влизате в if-а му или в else-а частта, което е много готино и предиктвате, че ще влезе тук и изобщо не евалюейтвате другата част от кода, което е много готино. В една такава ситуация обаче, ако вие може да трейнете този branch predictor, сега трябва да кажем, че не са вече толкова прости branch predictorите, на AMD с невронни мрежи, на Intel с бая статистика вътре в branch predictor-а, но те могат да бъдат трейнати. Как могат да трейнати? Ами няма никакъв проблем. Вие изпълнявате някакъв код на JavaScript в браузъра и му казвате, изпълни това и го изпълни 1000 пъти, 10 000 пъти. Реално на практика ви трябва 100 пъти, не ви трябва повече за повечето branch predictor-и. Изпълнявате си го и branch predictor-а знае, че като се изпълнява тая поредица от инструкции, което може да е не е на браузъра, ваш JavaScript, дето вие сте написали, като се изпълнява тая поредица от инструкции, винаги влизаме прямо в else, а не влизаме в if-а. В нашия случай тук винаги влизаме примерно в if-а, като ние, като влезем в if-а, то виждане, че не е влязло после, т.е. това е prediction, това не е outcome, т.е. вие не казвате на процесора, искам да ми дадеш грешния резултат и той наистина да ви го даде. Това е prediction, съответно той накрая на execution ще види, че резултата е грешен и ще каже, аха, значи тя ще все пак да изпълня другото и сега ще мине и ще изпълни другата част от кола ви. Така че тук говорим само, че атакуваме branch predictor-а. И branch predictor-а скъсваме го от execution на едно и също нещо и той се убеждава, че това е правилното нещо. При което след това го изпълняваме веднъж с грешен адрес. Тук if-а го изпълняваме 100 пъти с един и същ адрес, който е валиден и знае, че винаги ще си влезе в if-а. След това отиваме и сменяме адреса, стойността на хикс, с някакъв офсет по-голям. И изведнъж прочитаме памет на същия процес, само че с различен офсет. Сега това нещо се изпълнява в процесора, кешовете се пълнят. Layer 2, Layer 3, Layer 2, Layer 1 кешовете. Съответно, данните за резултата от това нещо вече са в кешени. И оттам нататък вече пак по side channel взимаме контента на тая памет. Много красиви атаки. Тия неща, flush and reload е 2013 година. Flush е 2016 година. Не, това не са някакви нови атаки. Те са използвани, за да. Не, те са добре надградени с Meltdown и Spectre, които решават тия проблеми. Не, грешка не ги решават, не, задълбочават нашите проблеми. Така, до тук. Добре. Тъй като на мен ми остават 11 минутки, аз искам да ви разкажа, ще скипна някои от атаките, искам да ви разкажа за Teal Bleed. Teal Bleed е... Нарочно направих слайдче, в което имам
Translation book, look aside буфера. Идеята каква? Имате физическа памет. Тая физическа памет кърнева ви мапа на всеки един процес в виртуално адресно пространство. Ето ни това лилавото и розовичкото, или то е червено и лилаво, да кажем, на проектора. Та, имаме си тези адресни пространства, обаче всеки път, когато искаме да достъпим някаква информация, трябва да имаме зададен виртуален адрес, кой му е физическия. Това нещо не може да стои в процесора, защото няма толкова място в кешовете на процесора. Съответно, имате една таблица, която ви е за виртуалните адреси, как се мапват към физическите ви адреси. Всяко едно entry в нея се нарича page table entry. Това нещо е големичко. Зависимо с колко RAM имате, е по-големичко. Така, в една такава ситуация, всеки път, когато ви работи вашия процес, в процесора имате кешче, Translation Look Aside Buffer, който се пълни с адресите, които са релевантни за текущите инструкции, които ще изпълнявате, виртуалните адреси, и техните физически стойности, техните физически локации. Това, което правим в тази ситуация, е вместо да питаме всеки път RAM-та, дай ми от RAM-та на виртуалния адрес на кой физически е, директно процесора си знае, си пита собственото си кешче, т.е. като дойдат инструкции, като я каже виртуален адрес еди кой си, това нещо се обръща към другия кеш, казва, този виртуален адрес ми дай физическия, той му го дава, заместват се тия неща и в микроопа реално вече виждаме директни физическия адрес, с който трябва да работим. Което е много хубаво, обаче вие може да чистите TLB кеша. Не е тривиално, но може да го чистите. Съответно, може да направите и другото, може да го напълните с друга информация, той да е пълен, за да знаете, че няма за вашия процес в момента нищо. Когато заредите вашия си процес, съответно в TLB-то трябва да се напълнят за вашите адреси лукъпите. Когато вие изпълнявате инструкциики и в TLB-то няма нищо за вашия процес, то тези инструкции по-бавно се изпълняват. И вие може да таймите всяка една от тези инструкции до микросекунди, колко цикъла на процесора е отнела. И вие базирано на това нещо може да кажете, имаше ли го в TLB-то или го нямаше в TLB-то този физически адрес. Сега, цялата атака включва супер много статистика от зареси, за да може това нещо да се направи. Но тая статистика е доста reliable. 86-77% recovery на данните, на какво точно е било записано в момента. И вместо да ползваме кешовете Layer 1, Layer 2, Layer 3, ползваме TLB кеша, който е 2 леера. Имаме контрол върху page table entry-тата, като го разглеждаме, че може да ги пълним. И това е напълно достатъчно на user space. Така че нямаме проблем да изпълним и тази атака. Това е TLB Leader. И малко ще ви поговоря за защити. Януари месец Linux релизнаха KPTI. BSD не знам кога точно сложиха KPTI при тях, но доколкото знам и KPTI има и за BSD. Какво е KPTI? Kernel Page Table Isolation. Всеки един процес има своя Virtual Memory Space, обаче в този Virtual Memory Space имате едновременно мапнат User Space, имате едновременно мапната User Space паметта и Kernel Space паметта. Готиното на това е, че когато изпълнявате някакъв syscall, syscall може да достъпи директно паметта на процеса ви. Разликата само е, че тази памет, която е в кърнела, има едно битче в себе си, която пише, че на тези адреси в page table entry-тата, пише, че те са protected и трябва да сте в примерно link минус 1, за да може да link 0 по-скоро, за да може да аксеснете тази памет. При което би трябвало memory management unit-а на процесора ви да каже, абе, тук има проблем, когато се опитвате да аксесвате кърнел памет и да ви убие процеса, което е много хубаво. Обаче, вие все още имате цялата кърнел памет мапната като адреси, съответно аз с meltdown мога да си обходя всички адреси, които са ми в моето адресно пространство. Да, ще имам segmentation фолтовете, но от друга страна в кешовете ще има всичко, което ми трябва, просто трябва да си го плувам. Така.
Сега, KPTI, това, което прави, разделя User Space процес паметта от Kernel Space паметта, което прави сисколовете драстично по-бавни. Хората, които се занимават с storage, хич не се кефят на това нещо. Поради простата причина, че сега, за да може да изпълните един сискол, реално в User Space паметта имате мапнати някакви memory адреси на кърнела, на които им казвате, искам да изпълня и тоя сискол, след което вие кърнела трябва да ви изкопира от User Space паметта в Kernel Space, да си използва паметта за операциите, които му трябват, след като си свърши работата, да изкопира обратно в User Space паметта, която му трябва. И изведнъж всички контекст свичове, които се случват между Kernel Space и User Space, стават многократно по-тежки. Intel януари месец се справяше за нещо от порядка на 10-15%, което обаче не се сбъдна, слава Богу, 8%, горе-долу приемливо. След което имате ред по линиите за спектър атаката. Ми ред по линиите, основната им идея е, че правите така, че да имате проверки на такъв странен код, като гаджет кода, който ви показах. Така че да гарантирате, че когато се опитвате да аксесните някаква памет, която е с някакъв офсет, да аксесвате грешна памет и съответно да ви се чупи процеса. По-простичко обяснено. За спектрето имате и три предложения на Intel за как това нещо да се реши с микрокод, като аз ще спомена само най-брутално тъпото решение. Ами ще disable speculative execution. Значи това нещо е дало толкова много перформанс гейн на тия процесори, че вие сега да искате да го, ако случайно решите да го дизейбълнете, все едно се връщане на Pentium 4, от текущия ни процесор, че може и по-назад малко да се върнем. Повечето предложения за решение на тия проблеми от Intel са по-скоро как да направим един нов процесор да изглежда като 486, което е много интересно предложение, но да, валидно е, пише го в ератата, ето така трябва да направим, за да се реши. Така, аз не бях много голям фен нито на едното, нито на другото като решение. Затова януари месец доста ресърч направихме нашия екип, как това нещо да го фикснем като цяло. И моето предложение беше първо, че повечето атаки имат нужда задължително процесчето, което атакува, да е шедълнато на същия процесор, където му е парант. Или на този, който подслушваме. Съответно, това нещо се постига като сетвате shed set affinity. Това изисква root. Обаче, когато рънваш контейнери и тия контейнери имат root, те могат да изпълняват това нещо, което е много хубаво. Ние го направихме просто като го изпълниш и той ти казва, давай, изпълни го и реално нищо не направи. Което е много готино, защото в такава ситуация всеки един процес си мисли, че мога да се сетне където си иска по процесорите, пък при нас това може да го прави само рута, който ни е на хост машината. Всички останали, чао-чао. Всеки път, като пита процеса, направих ни къде съм шедълнат и ние му казваме там, където си записал. Нищо друго. Просто го лъжим мъжката. Много хубаво на по... натоварени машини, такива, които имат повече процеси да се шедълват едновременно на процесорите. Без shed set affinity, тия атаки, дори да ги оставите да работят, са доста трудно изпълними. Едно от нещата, което го пише примерно в TLB-ите, за да мога да го направите хубаво, е добра, много добра идея да забавите максимално процеса, който се изпълнява. Как ще го забавите? Атакуваме шедулера. Как атакуваме шедулера? Бълваме супер много процеси. Форк бомба. Да, бе, аз никога не съм виждал форк бомба на нашите сървъри, никога не съм ги защитавал от тях, нали? Да, feasible е, ама ако сте хакнали всички юзери на нашите сървъри, на един сървър, и тогава даже не е много feasible, но да, бе, е възможно. Ако имате някакъв сървър с много юзери, може би е възможно да щупите шедулера по този начин и не да го забавите. Другия вариант, друга атака предлага да използвате тия AVX инструкции, за които ви говорих миналата година. Ами ако постоянно на едно ядро му шедълвате по една такава инструкция, Power Management, което е нещо, върху което вие нямате никакъв контрол, защото е една друга операционна система, не да ви говорих в процесора, ще види, че вие се опитвате да натоварите супер много процесора и ще му намали тактовата честота, примерно от 4 GHz на 2. Те за какво са? Другите 2 не ви трябва без това.
И, играе си така, допълнително атакувате максимално. Можете също да мониторвате всеки един процес, който умира. Сега установих в Петърсбург онзи ден, като бях, че Java и Rust използвали segmentation fault, за да работят. Което аз бях много изненадан, но факт сега така работи JVM-а, очевидно и Rust-а така работи. И ако сложите нашия protection на сървъри, които рънват Java application, те ще спрат. Защото ние като детекнем, за разлика от другите детекшени на Capsule 8 и на Endgame, нашия директно стопва процеса и го става така, че само root user да може да го спре. Тоест root на хоста. А иначе като го спреш, дори нормалният потребител да му изпрати конт, ми няма. Той си седи и спи. И така, това са протекшените и въпросчета. Стигва, няма въпроси. Всичко е кристално ясно. А ето има на първи микрофон въпрос. Много искаме да се опазиме от всичките тия неща, колко CPU ще загубиме в най-ужасния случай. И тия CPU-та, които излизат в момента, тия неща оправдани ли са хардуерно, за да не губиме тия проценти съответно? Хардуерно нито AMD, нито Intel са споменали, че ще работят да ги оправят тия неща. Тоест Intel в един от преслистите си, споменах за 7 атаки тази година. Реално, Intel в 4 от релизите за да се защити от тия атаки казва, че това си е нормален фичър. Така ще махаме този фичър. Така. Сега, нека бъдем честни, не е тривиално да редизайнеш CPU, за да се фикснат тия неща. Това са толкова много вътрешни, основни части от процесора, за да е толкова бърз, че ако ги махнеш, ще е много голям проблем. За да можеш да го направиш да работи по-добре, просто трябва да помислиш как хем да не загубиш цикли, хем да се изпълни със същата производителност това нещо. Така, това е едното. Другото за колко губиш, зависи от натоварването. Примерно KPTI-а на едни сървъри при нас няма никакъв проблем, на съвсем други сървъри има сериозен overhead. Сега зависи на какъв workload рънваш. Същото нещо, в Единбург, като бяхме миналата седмица, Siemens или Samsung бяха, не помня, казаха, че Red Polin-те имат по-голям overhead, отколкото KPTI в закърнала. Така че зависи, зависи от workload-а ти. Колко тези експлойти са валидни за ARM, защото имаше нещо... Колко тези експлойти са валидни за ARM? Доколкото знам, спектъра... Meltdown-а беше валиден за ARM, а спектъра не беше. Едното от двете, сега бъркам се вече, извинявай. Едната от двете атаки, или спектъра и Meltdown, беше валидна и за ARM. За другите атаки, примерно това за Stored Buffer-а е валидна и за ARM. Teal Bleed-а валидна и за ARM. Тези части от процесора, от една картинка на процесора, които ги има вътре в архитектурата ми, щом ги има, значи се ползват и така е. При AMD просто има някакви ситуации, че бранч предиктора им работи по друг начин. Самия execution engine за инструкциите им е малко по-различен, отделен от... На Intel тези неща са всичките събрани на едно, на AMD са разделени тия неща. И са разделени заради патент само, не че е трябвало. И по случайност не са афектирани. Не е било, то е by design, но е по случайност е направен този дизайн. А и на втори микрофон. Така, и само да добавя още нещо на въпроса, кога ще има процесори, които не са vulnerable. Точно преди 2 седмици в Единбург си говорих с хората от Intel. И тяхното предложение и предположение беше, че ще вкарат access контроли в TLB-тата, отделно на instruction, отделно на data-та. Това едното. И второто, ще направят access control върху инструкциите, като таймлайна, който споменаха, беше 2025-та да започнат да ги тестват. Не става дума за production.
Така че там access control, айде забави още едни 20-40 цикла на операция. Да, така че общо взето всичко идните 6-7 години, може би, ще продължи да си е точно толкова vulnerable, колкото и в момента. И на трети? Примери с някакви практически атаки, примерно в броузъра, да се чете от един тап на друг, примерно с Meltdown, ако имат физически аксес, да четеш Meltdown цялата памет, примерно и виждаш plain text. Примерно. Значи има готови атаки, няма да дам аз примерите. Да, знам ги. Тоест, не, грешка, ще дам примерите. Ето ги тук. Meltdown Proof of Concept, пише там един линк. Не, презентацията ще качим на сайта на OpenFest. Тук са линковете към всичките неща, за които ви говорех. Даже малко повече. Пример има, ако погледнете това GitHub за Meltdown Proof of Concept, погледнете колко пъти е форкнато и разгледайте какви вариации са направили хората, това е много готино. Аз точно вчера погледнах, има много интересни решения, които са приели хората. За Spectre има супер много, вече аз поне познавам 20 репота съм разгледал, които имат публичен код за Spectre в JavaScript, което е по... като за по-нормални хора и работи в браузъра ви. Отваряте си просто едно поп-ъпче, в което си пишете парола на друг таб, отивате и пускате спектъра и то ви дъмпва паролата оттам. Няма абсолютно никакъв проблем. За TLBleed има също експлойт пуснат. За Foreshadow има експлойт. За Store буфера има експлойт. За повечето, с изключение на този от четвъртък, има публични експлойти. Даже и този от четвъртък, мисля, че беше показал резултата от експлойта и съответно очакваме съвсем скоро да го релизне и самия експлойт. Така че на и другата седмица. За всички има примерен код. А този примерен код, как може да си го напасваш, всеки сам си знае. Дай фрейм е ключа като цяло. Благодаря. Затова питах просто като дадете такива примери, кога е експлойта наистина, малко по-широката публика може да се запозна. Ами, аз можех да ги покажа, обаче няма да има много хубави видеа там в GitHub-четата. Да. И последното, първи микрофон. Аз искам да питам за AMD, има ли някъде информация по-така официална, какво работи, какво не работи? Какво е vulnerable? За AMD има нищо. Информация, на сайта на AMD даже има, някъде из пейперите, не из пейперите, на meltdownattack.com имаше линк някъде към техния сайт, където те са направили съпоставка какво работи Meltdown, Spectre 1, Spectre 2, Spectre 3. Ачо? Просто исках да отговоря на човека. Вижте в Proxy Devices System CPU Vulnerabilities. Linux kernel ще ви докладва всичко, на което е vulnerable процесора ви. Само, че това е на kernel по-нов от 4.15. Тоест 4.15 и нагоре, иначе на по-старите vulnerable си не знаеш защо. Ами да благодарим на Мариан.